Здравейте, приятели! Намираме се в офиса на нашите партньори от ATI Tiger Technology, където работят 4 от нашите студенти. Днес сме тук да се запознаем с Митко, Ясен, Жан и Жоро и да видим как се справят с новите проекти, по които работят тук. Ще се запознаем и с изпълнителния директор на компанията, който е господин Александър Лептен. Здравей, Жоро! От колко време се занимаваш с програмиране и какво те доведе до софтуни и съответно до настоящата ти работа тук в ATI? Здравей, с програмиране се занимавам от година и половина, общо взето малко преди да започна обучението си в софтуерния университет, където се записах, защото исках да изучавам най-новите технологии и в софтуерния университет е утвърдена програма от години. В последствие, към края на обучението си, реших да кандидатствам през сайта на университета в ATI. И още от първото интервю останах с много добро впечатление от обстановката и от коректността на хората. Чудесно, ти на каква позиция си тук? Web Developer. Привет, Жан. Ти си на позиция Web Developer тук в ATI. Как се чувстваш и по какви проекти работиш в момента? Здравей. Ами да, Web Developer съм на ATI от около месец. Чувствам се много добре в момента, до момента в компанията, понеже хората веднага ме приеха с отворени обятия и супер приятелски настроение. Атмосферата е много уютна, така мога да кажа. Ами аз още с идването се наложи да се включа по един проект. Той представлява една система за управление на медиа през web. В смисъл, той е като архив, където се съхранява много голяма база от медиа и през web се менажира тази медиа. Чудесно. Здравей, Митко. Кажи на каква позиция си тук в ATI и с какви инструменти и технологии ще работиш? Здравейте. Позицията ми е разработчик на софтуерни приложения и с това, което се занимавам в момента е основно JavaScript и различни JavaScript фреймворци и библиотеки. Като в момента в Tiger Technology съм на нещо като обучителен период и той е направен вид на игра. Един вид с колегите в момента всеки от нас пише по различни проекти, като в средата на това писане на тези проекти всичките ще се разменим. И всеки ще почне да довършва кода на този, който допреди това го е писал. И като цяло, това е схемата на обучението, което са ни изработили от Tiger Technology и в момента главно с JavaScript се занимавам. Звучи много интересно. Добре, Ясен, би ли ни казал с какво наученото в софтуера ти помага в работата ти в ATI? Понеже аз преди това не съм имал никакъв друг опит като програмист, общо взето всичко, което знам за софтуера и как се прави, съм го научил в софтуера. Така че всичко, което правя тук е свързано с това, какво съм научил в софтуера. Ти на каква позиция си? В момента работя с JavaScript, Node.js. JavaScript developer, да кажем в момента. Добре. Здравейте, господин Лефтеров, и благодаря за гостоприемството. Като начало, бихте ли ни разказали малко повече за компанията? Какви точно продукти и услуги предоставяте на вашите клиенти? Ние сме конгломерат от две софтуерни компании, които са разделени на принципа на услугата и съответно продукта, който ние предлагаме. Едната компания е ориентирана към производство на продукти, които ние продаваме и разпространяваме в целия свят. Другата компания е ориентирана като за производство за софтуерни услуги. ATI, която е компанията за софтуерни услуги, е от на 20 години вече, тя е започнала като софтуерна компания. Специализацията ни в момента, за последните може би 10 години, е предимно в областта на Media Entertainment пазара. Това са неща свързани с производството на видео, филми и работим с извършваме софтуерни услуги за няколко много големи клиенти, например Sony. Различни департаменти за Sony. С Sony работим вече близо 13 години и сме, така да се каже, по-скоро част от техния екип. Разбира се, те не са единствени клиенти, имаме и някои други клиенти в тази област, но това е нашата основна специализация. И разбира се, там винаги има интересни проекти, променящи се и съответно напоследък все повече проекти се ориентират към модерните технологии, web технологии. Компанията Tiger Technology, която е продуктовата ориентирана компания,
е специализирана в областта на управлението на storage, storage в смисъл на дискови пространства и най-вече в изграждане на така наречените storage area networks. Това са много високопроизводителни мрежи за пренасяне на данни от бързи дискови устройства, свързани директно към множество компютри. Разбира се, също така ние имаме уклони и специализация в областта на Media Entertainment, която е един от най-големите потребители на такъв тип конфигурации. И съответно имаме и разработки и доста продукти, които са осигуряват и подобряват процеса на работа на хора в тази област. Дали продаваме в целия свят нашите продукти, имаме доста така високопрофилни клиенти, ако мога така да кажа, нали, може би по-известни, защото все пак като имена, нали, са Disney, Universal, NASA, нали, така, това са все компании, които ползват нашите продукти. И разбира се, там има напрекъснато интерес да се развиваме. Пазарната ниша, която сме взели, предполага нови възможности, възможността за нови продукти и технологии и така там сме доста агресивни и се опитваме да бъдем един от технологичните лидери в тази този ниша, в която сме взели. Що се отнася до вашите служители, какви са основните качества, на които залагате, когато търсите попълнение към екипа? Сега, със сигурност първото и основно качество, което винаги се налага и в двете компании е работа в екип. Нали, ясно е, че това е качество, което, нали, независимо от способностите на един човек като технолог, това е качество, което се развива и трябва да бъде на едно ниво. Има много хора, които са наистина брилянтни специалисти, но поради една друга причина не могат да работят и да се покажат с колеги. И това е голям проблем в нашата работа. Имали сме и такива хора, можем да използваме техните качества, но като цяло, особено в компанията, в която се извършваме услуги, това е изключително важно комуникационните умения. Така че това е първо, знам, че това някак път опира и до характер на хората. Разбира се, вече след това започват нали, техническите умения, които търсим. Ние оперираме на една много, както вече казах, специфична област, която изисква доста специализирани познания. Съответно, ние сме наясно, че намирането на специалисти, които са с дълбоки познания в тази област е, да не казвам невъзможно, но изключително трудно на локалния пазар. Затова ние още от всичките тези години сме възприели нали, политиката, че ние търсим хора, които са така, добре позиционирани като технологични познания и, както казах, като работа в екип. И ние сме приели, че има един период, може би около 6 месеца, в който тези хора разбират областта, в която попадат. Този, да го наречем, е тренинг период, по някакъв начин ние сме си го заложили в нашите очаквания, в очакванията на нашите клиенти. Така че това са нещата, които търсим. Разбира се, технологичните познания варират с времето. Примерно преди 5 до 10 години, нали, тази област беше поради производителността на компютрите, се търсеха технологии, които са изключително на ниско ниво и съответните езиците и познанията на хората. Говоря, примерно, че тогава се търсеше писане на езици като C. И сега вече технологиите отидоха в повече към веб технологии, съответно и нашите клиенти и нашите продукти са много по-ориентирани съответно в тази посока. И съответно, естествено, нашите търсения за хора, които да работят тук, да се вече изместят леко в тази посока. Благодаря ви много за това интервю и желая успех.